Дами и господа, този поздрав е специално направен от Рами от Хамбург за неговата съпруга, за София, като казва, че много я обича и както тя е неговата опора, така той ще бъде нейната. Авела Кая Гили за най-големия Рами патрона. Хайде, брат ми Рами, Пабардан и Германия, Тусано шампиони права. Яша Рами патрона от Хамбург, о Рами патрона си боса на Германия. Всяка майка Рами патрона не ражда, той е вълк единак и Симан Будбари фамилия. Капа Барав Тумен, вали гарми на Рами патрона, пак му върви Германия, той е човека, канадикент от прала, е душмане му даре. Най-големия Леске Ромня са София. Хай Будехела Саре душманя Олен Дикен, тай завиждин, о Рами, тай София те жанен. Олен нашти Тересен, вали гарми на Рами шампиона, пак му върви, о Рами шампиона. Пенела шунен душман, нашти перавен аман, тай ми Ромни София. Ола геме, живи навтежанен, всичко заедно ще постигнем, заедно в добро и лошо ще ви докаже. Душманите по нас ще гледат и за нас ще говорят. Пак им върви тешунено Рами машина. О патрони, о тарикати, о Зурало, о Барвало, леле, о Баро, а кале съврете жанен, ми фамилия нашти перавена. Всяка майка Рами машината не ражда, то